Окей, добре, включваме тялото. Хубаво да го оставим на тази позиция, защото когато е само на ON копчето, този голям скрол не е активен. Той се върти, но самото тяло не получава команди. Така, някои специфични неща. Всички основни функции, необходими за снимане, се избират от комбинация между няколко бутона, два или три, в зависимост от случая. На този долен информационен екран виждаме, че може да избираме white баланса, както и вида файлов формат, в който да снима апарата. При задържане на този бутон folder и въртене на тази въртка, както виждате, се сменя вида файл. Избираме желаната опция и просто пускаме. В момента аз ще го ставя на JPEG Watch. Така. След това задържаме бутона White Balance и с абсолютно същата вратка. Както виждате, това са различни режими на White Balance. Като, разбира се, избираме подходящи режими, просто го оставяме. При Kelvin е малко по-особеното, защото избираме Kelvin. Пускаме тази вратка, задържаме още бутона White Balance и с горния скролер, въртейки, избираме стойността на скалата на Kelvin. Както знаете, 5300 е среден вариант. Така, друго особено нещо е влизането в менюто на фотоапарата. Влизайки в менюто, както виждате, имаме бутон меню, бутон Select. Когато задържим меню и въртиме този големия скролер, се движиме по основните групи в менюто. Ето, вижте. И примерно искаме да направим някоя промяна, просто пускаме. Когато искаме да слезем в подменюто, задържаме бутона Select и пак със същата вратка отиваме на желаната опция, като там, където искаме да спрем, просто пускаме Select. И за да я промениме, както виждате, в момента ни дава опция за On-Off на Auto Rotate, пак задържаме Select и отиваме на On-Off, пак с това нещо, и пускаме. Така, след което, ако искаме да се върнем обратно в горните главни менюта, задържаме бутона меню и автоматично с това нещо пак отиваме там. Големия скролер може да го изключим въобще от тук. В момента е на off. В момента е на on. Така. Друга особеност е превключването на самите режими за снимане. Дали ще е на приоритетна скорост, приоритетна бленда, на ръчен режим и така нататък, или на програм мод. Всичко става с ето тези бутони. Както виждате, тук пише мод. Задържаме мод. Вече работим с този скролер. Ето, както виждате, въртейки го, превключвам между различните режими на апарата. Ето, държа го, въртя. В случай искам да снимам на менюал. ISO-то пак по същия начин се командва. Само че е в комбинация между тези два бутона. Ето, в момента се движа из параметрите на ISO-то. Друго нещо е изборът на точка, на автофокусна точка, т.е. меренето. Ето, пак по същия начин, дали да е спот, дали да е централно или зоново. Друго нещо, с ето тези бутони, както виждате, само че трябва да имам закачен обектив, можем да избираме ръчно фокусната точка. Друга особеност, тъй като в момента няма закачен обектив, не мога да направя снимки. Всъщност мога, но няма да има снимка. Когато да натиснем дисплей, излиза самата снимка. При задържането на дисплей и този големия скролер, от тук може да се сменя изгледа на преглеждане на снимки. Както показване на хистограма, допълнителна информация и така нататък. Ето, виждате, има инфо за файла. ISO стойност, white balance, вида режим на снимане, меренето, дата и номер на файл. И тук отгоре виждате файловия формат, т.е. JPEG Watch.
Друга важна особеност е батерия. Тук показва колко кадър остават на картата, т.е. колко свободни снимки можем да направим. При натискане на този бутон включим осветлението, както виждате екрана свети, горен и долен информационен. Ами като цяло това са основните параметри при снимане. Батерията се изважда последния начин. Това се завърта, натиска се ето това кръче и батерията се освобождава. Когато искаме да вкараме, е нужно да притиснеме хубаво батерията надолу и това ключе се връща обратно на изходна позиция, като този бутон не е активен при слагането на батерията.